И здравейте на всички, аз съм Булгут и както гледам ще има доста епизоди на PropHunt. Това ще е четвърти епизод и нека да започнем с игричката, да се разнообрази малко. Сега стои, снимам само на някакви други игри. И да вземем да направим малко тъчета. Епизоди ще има нова игра, ще я покажа. Гледам се да ви хареса. Драго, искам това да вляза. Ей, съобщенията, пипуй циганска работа. Чайче малко. Пак спрямо се, добре. Дух сме. Хайде циган. Ох, чума. Чума удари. Че ми право толкова силно се чу този изстрел. Биха някой. Тъпа работа, бе. Биха още един. Джойна. Срещам за предния клип не влезе много успешна работа. Този клип ще е дълъг, малко по-дългичък. Сега шерам за предния клип. Още пак убиха някой. Пароповете спечелиха. Започваме да видим какви ще се паднем. Пак тъпи реклами. Да видим какви ще... Да видим какъв ще... И добре, хантър сме. Да. Някой. Армире! Хайде, убихме един. Добре. Да продължаваме. Чакайте малко. Тук малко паузичко, но продължаваме. Тук видяхме някой. Сигурен съм, но... Не стана друго. Айде, мъри, бе! Убихме още един, да е. 2 кил сме вече. Аре, мъри, бе, келище. Убий го, бой. Бре, бе, човек, браво. Май ги изпотрепахме, като гледам. Кликнаха мотор, бе, не! Добре, ще гледаме. О, боже, ще играем, обърка се. Друг сървър. Например, Friends, Bridge. Така. Роповете спечелиха. Да продължаваме. Сега надявам се да се паднем пропа, да. Супер. Няма ли пропове? Хантари. Сега ще си малко звук. Хантари, беги.
Бягай! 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 Цигани, бягайте, бягайте! Атака! БСП! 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 Счупи му краката! Счупи му краката! Бягай, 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 бягай! Бягай! БСП! БСП! Бягай, БСП! БСП идват! Бягайте, хора! Невъзможно смърт! Много са! Добре. Станахме такова. Че може да... Не! Защо? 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 Стани нещо друго! Нещо друго стани! Бягай! Бягай! Ядъртя! Ще поудея! Ще поудея, брат! Идва ли някой зад мен? Убиха ме, защо? Хантери сме, да ги изтърпим, брат! Къртим! Бойна дупка, брат! Смазах ми ги, бе! Ей, това е такова. Ето го е! Давай, бой! Аре, убийте ги, смажете ги! Си мисля, че не бъде. Ето го, брат! Добре, пич! Свършиха ли? Печелихме ли? Или има още? Има още. Ще загубим край. Къде са? Мисля, че това е някой. Къде го мога? Само два изстрела. О, добре, загубихме, ужас. Сега да видим дали сме пропове. Дали ще сме друго. Добре, хантери. Айде, кил веднага, брат. Кил веднага. Айде, бе! Ооо, биго! Рибате, риб пеперони. Риб от всякъде, бе. Айде, бе! Само аз ги убивам, бе. Аз... Какво е тук? Ето го, бе! Слепи ли сте? Давай, трепи, мри! Айде, бе, риб пеперони, бе! Айде! Само аз ги трепа. Право ги смазахме това. Айде. Какво си, човек?
Добре, спечелихме, супер. Е, така ще се застанем. Е, така. Хоп. Искам да стана. Бягай! Рибата, риб, бягай! Уф, мислих, че мене стрелят. Ужас. Трябва да живявам. БСП, бягай! Край. Мъртъв съм. Се режи му краката. Валят. Извинете малко. Убиха майстата на Хантър. Оф. Мислех да запредна. Ето го, братине! Аре смазайте го от боя. О, биго! Пеперони! Ти какво си, бе? Абе, много сте слепи, бе! Това се слепи. Той не мре, бе! What the fuck? What the fuck, той не мре? Той не иска да мре. Убиха го. Спечелихме. Да, това ще всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре. Аз бях Боготищ. Ще се видим в следващия клип. Чао!